разяснения във връзка с искане на църковното настоятелство за храм Успение Богородично село Велийска от Любомир Славчев и Васил Георгиев във връзка с ремонт на черквата, която е в Велийска. Има представено КСС, което е на стойност 11 503 лева и 15 стотинки. Това е сумата, която се изисква. Ето отзад на аз го качено на имейлите го имаме. Нищо, дайте го четяше. Миналия път това също имаше за Велийска. Но нямаше КСС. КСС. Но само да кажа, че ние на 2 черпи дадохме само дървен материал. Това са проект на решение има ли? Не, без това. Не, няма. Само докладите. Само доклад. Няма да проект на решение, така? Да. Искам само да кажа. На една черпа да дадем, трябва да дадем на всички, да сме солидарни с абсолютно всички. Не сме дали дървен материал, дали дървен материал. Това да го хубаво. Вижте сега се какво е. Шпакловки, плочки. Много е. Ама дай да видим какви са материалите тук. Няма, то материалите са плочки, вътре шпакловки, такива неща. Има добре става по-голям като сума за 68 квадрата. Вътрешно схема е... Те обичайно вътрешно. Не бе, това си е нужно. А за това престол има ли? Престол в Октар има ли нещо? Има оценка на Петров, някаква фирма, мисля, че обективно средствата не са огромни, по отношение на това, което казва Гутов, прав е, че ние сме до тук не сме отказали на нито една църква, кой каквото е поискал, дали дървен материал или пари сме. Да, сега те искат, другите са искали дървен материал, затова дървен материал сме им дали. Мисълта ми е, или даваме на всички, или... Значи аз това питам дали има проект на решение, защото така не могат да се отпускат средства от бюджета на общината към институции, които не са общинска собственост. Да. Това като помощ към домакинството реши, аз за това питам, защото ние не мога да кажем. Къде ще бъде? Има страна. За църквата ли гледате сега? Защото за него няма, обаче за това трябва да има проект за решение за другите промени на бюджета. Да, има проект за други, но това беше попитано от предишната сесия и поискахме КСС, нали, да се знае за това сума. Защото в питането и молбата беше около 24 цела по една черпана и както сме ги подкарали по 10 000 лева са четвърт милиона. Някъде по 2, половин милион. Добре, тази църквеница е пълна със. Да, те там са се подписали. Някои от тях най-добре. Отец е още. Да, тук, защото са по-просто, аз ще събира средства. Питам дали има проектно решение, да видим как мога да изпуснем тези пари. Аз веднага мога да кажа как мога да изпуснем, обаче не по администрацията каже. Това е помощ към домакинството, нищо друго от бюджета. Не може да излезе. Средства иначе не мога да излезе. Ще разполагаме ли до края на годината, ако и другите черпи поискат средства? Защото не може да даваме или да отказваме. Не трябва да сме солидарни към всички. Не, ако не разполагаме, искат, трябва да купаме резерва. Това трябва да решим. Те всички черпи се нуждаят от ремонт. Не всички, 80%. Ама това е само труда, без материалите. Борисване с Отекс или 2,10. Тук е материал ли влиза? Така го разберете. Контролно за хранителен с 65 по 75, 56, това е стойността до операции. Това е най-голямата сума. Предполагам, че вътре влиза и гранитогреса, нали? Какво пише? Доставка и полагане или само? Доставка и полагане. Значи влиза на материал. Борисване с Отекс. Трудно ли? Колко е бъде? 2,10. Само трудно. Това на БДЦ? Не, на БДИСКА. Само за да, не, да се участва. Имаше едно, за да успее
обсъждаме докладната от вас. Ние просто гледаме докладната. За храна. Има в предишната сесия още молба за отпускане на пари без КСС и беше върната, за да се направи КСС. Нали така? По само сега се приема приключение. Ама не по принцип КСС и за позиции. Защо не е минало през общинска администрация? Ако резолираме с общинска администрация, да си дадат становище. Ма ние дали те снимат законно обстоятелство, защо трябва общината да... Защото искаш да бъде вариант с община. Няма как, ние не Искате ли сме... да кажа, ще пише? Дай. Не имаш... Тук на докладната ли беше? Пише на докладната. Само че... Аз не знам, да има... Кажи ми, ще не Няма се корекции на бюджета. Това с двете коли, дето паднало съседите дървото и потрошило двете коли, пък е безработни. Те всеки пише до общината. Подробно КСС. Това все пак го правил специалиста на общината. То КСС-то няма да бъде по-различно. Въпрос общината дали могат да дадат такива средства и дали евентуално за другите черпи могат да Само дадат че средства. колко черпи има, във всяко село има такава, По която 4. почти пада. 24 по 4. Да, и ако трябва всеки да дадем по 50 хиляди, ние... Освен това, обикновено в края на годината Министерски съвет всички икономии, дето ги има, ги насочват към църквите за ремонти. Да, не сме... Има едно предложение към администрацията Заплатите за тия да изготви, много те моля, да изготви администрацията тогава, когато през последните години са отпускани какви средства на различните правила. И все пак да знаем, отпускани Има си материално са. Те казват дървен материал, но да го предоставят. Хубаво. Да се отпуснат Но не е това. общината. Това е с решение на Общинския съвет от Общинското Горско. лесничейство. Но те пак са общински средства. Той дори в дървен материал, това Това пак казвам, средства. това казвам, де. Така че да се види общинската администрация, все пак да има някаква информация, кога на кой какво е давано. След като възникват някакви спорове. Подробно КСС от материали, становище от общинска администрация с проект на решение да се изиска информация от настоятелството, разполагат и със собствени средства. Защо ми искат пари нямат средства? А колко пари са? 11 хиляди и нещо. Добре. 11 хиляди 503 лева. Успешно скъпа 60. Светия си от едно най-богатите институции в държава. Искат първо. Втората докладна записка, която е поступила, е с входящ номер 1046 от 11 юли 2024 година от госпожа Люба Даватова, заместник кмет на община Самоков. И е за утвърждаване на промени в бюджета на община Самоков. Сега само ще ги маркирам точките. Първа точка в доклад с входящ номер 138 от 14 юни 2024 година госпожа Цветелина Божичкова, ръководител на Център за обществена подкрепа, се обосновава от необходимостта за изграждане на система за видеонаблюдение на стойност 5125 лева. Действително има доклад, че във връзка с посегателството на входната врата и приложена оферта за изграждане на видеонаблюдение се изисква тази сума с цел сигурност в помещенията, където се съхраняват и лични данни. В докладна записка от 0980 от 04.07.2024 година господин Благовест Бичаков, кмет на Бели Искър, се обосновава за необходимостта за изграждане на локално парно в сградата на детска градина село Бели Искър на стойност 28 318 лева. Докладна записка 699 от 7 юни 2024 година Радослав Драгоманов, управител на приют за безстопанствени кучета, иска да бъдат предвидени средства за видеонаблюдение на стойност 1300 лева
В доклад с входящ номер 535 от 10.07.2024 година, 2024 година, Красимира Костадинова, директор на дирекция ОТО, се обосновава в необходимостта за осигуряване на средства за упражняване на строителен размер в стойност 3000 лева и авторски надзор в стойност 1560 лева. Във връзка с изпълнение проект ремонт и обновяване на зала за мероприятия към читалище Михаил Дашин, село Драгошиново, в последното искане е с доклад с входящ номер 540 от 10 юли 2024 година от Пепа Георгиева. В него се иска сумата от 68 450 лева за културно събитие фестивал на самоковския картоф. И към всички тях има приложени доклади отзад, които предполагам, че няма смисъл да ги изчитаме, вие сте ги видяли. Включително и за фестивала има приложена предварителна план сметка. Така че всяка една от позициите Увеличава 62 параграф, предоставяне на трансфери с 4560 лева. За Авторски и строителен надзор, защото не са включени в средствата по проект. да, това го има Красимира Костадинова. да, имаше и за паркингите. За Паркингите не го вкарваме, защото то не е от инвестиционната програма, то са си текущи разходи. в доклада просто За синята зона. да. Няма пари. Греят се на печки. Да. Те колко стаи са? Има 2 групи деца, не знам колко стаи са. Минимум 4 Минимум или 5 5 стаи. да, имат поне едно спално помещение. Но пък вече 21 години времето да се печки да ги пазят възпитатели. Добре, аз имам въпрос по точка 5. Колегите не. Тя Колко е бюджета за празника на града на Самоков? 60. 35. Имаме възможност за корекция. Добре, колко е бюджета за празниците на селата? За събори на едно село. 3000, Да, Между 200 и 500 да, лева. различно, да, точно по-малко. По-малко може да Точно така. Извинявам се, Да. Бюджета за празника на картофа преди 2 години беше 12 000 лева в зала Арена Самоков. Да, мисля, че общината дава само залата, нали? Да. Доколкото знам, визията за този празник е съвсем различна Да. от Да, това, знам, което как се се е правило. Концерт. И присъствие на Тибачуара. Има и състезания, материали, има договорки с National Geographic да излъчват И то е... Това в рамките на колко дни се извършва? един цел. Има каса се ето отдолу го има. Хонорари. Аз фестивал е 100 000 се провежда в рамките на 5 дни. А 100 000 дава общината, иначе те си За осигуряват. мен ние сме град на картофа, дето празника може да се направи с картофопроизводителите, както беше преди 2-3 години, да струва поне 5 пъти по-малко. И да бъде и по-ефикасно и по-ефектно. Това, че няма да е лути, това е лично моето мнение са. Колегите не. Значи аз доколкото Да си знам, кажат, картофопроизводители по 70 ще 000 лева, присъстват едно на село, мероприятието. 3000 лева, някак си за мен обидно спрямо селата. Така мисля аз. хонора. На коя дата смята това да провежда? Септември някъде. Не е фиксирана Не е дата, по фиксирана. проста причина, че ако не види няма как. Празника на картофа трябва да бъде, като се извади картофа, както за празниците на селата, когато се ужене. Те съборите се свет жътва винаги. Побяне на дзивата, дето беше, да. Нашата зала имаше. Пред залата, или в залата беше, да. Дали 2001 или 2000-та година беше? Било 21-та. 21 ли
Хубаво е да има такъв празник, Да. с малко по-скромен бюджет. Аз доколкото знам, това, което са Предишната предлагали година като... било, само доколкото сега пак не съм присъствала на празника, но било е ограничено до представяне от училищата на разни неща и картофопроизводители. Е празник на картофа, зато и си е картоф. А сега от и 10 000 лева, сценариста 3, да не ги изброя. Доколкото знам, цената, Цената която е- са предлагали, е била двойно по-висока и това е при максимални отстъпки от тяхна страна. Добре, празника на картофа ще ни струва повече от празника на града. Дето празника на града е 5 дни. Как да кажа? За селата хай да няма да купуваш, макар че съм седна. Той е по-добре да направи бюджет е 35 и се разчита на дарение около 30 000 и 65 000 Плюс икономии по други пера по културния календар. Селските кметове с тия 2500 не знаят първо музика ли да платят, на готвачи ли да платят за корбаните, какво ли да направят. А в фест каква на сумата? Някой Бог да е. се представя? Изялника беше 5. Те всички са горе-долу. Може ли тази докладна да я видя аз? За това единственото, което нали не Тъй като има че... и по-подробно. Че добре, ние сме картофопроизводители, ако това нещо доведе примерно повече хора, повече клиенти, повече, нали... Да, точно това ми Я да беше видим, може ли мисълта, че- докладната? Само една секунда. Аз съм една, ето това са оригиналите, Васко може да си ги... Докладната, не искам докладната. Разни мероприятия по другите населени места, празници на бабека, на планината, на не знам си още какви такива и те са в рамките на един ден. Нищо лошо, дори е хубаво да го има, но те е малко по-ограничен бюджета. Това ми е... Това не е двор на града. Трябва да се вземе решение да правим един, защото въпросът на договор ще даде по-малко или повече. Това докладната от кмета ли е докладната? От госпожа Кленова е Така, докладната. това е съгласувано с кмета, той е пътува насам. Сега аз искам да ви кажа нещо друго. Всичко това, което каза Лутов е вярно, но индиректните ползи от един такъв празник в нашия регион, в който при земеделието като производството основно, може би са оправдани и са много по-голями. Така че да не гледаме само преко дадените средства, а да мислим дали това няма след това да доведе до много повече дивиденти за целия наш регион и за нашите картофопроизводители. И така се надявам, че след като са мислили в общинската администрация по въпроса, защото има преки и косвени ползи. Мисля, че косвените ползи ще оправдаят тези разходи. Кои са косвените ползи? Това, че ще рекламираме региона като картофопроизводители, това, че ще го утвърдиме като водещ тая насока, това, че ще има евентуална база за изява нашите картофопроизводители, това, че ще намерят след това много по-голяма реализация и така нататък. Това са косвените ползи. Да. Аз мога да ти отговоря на този въпрос. Фестивала на картофи. Местните картофопроизводители, колко от тях си дават картофа на било на Компир, било на другата фабрика? Знае ли някой от вас? Не, дават го 3 или 5 човека в Самоков. Всичко е внос Полша, Египет и къде ли? Според годината. Така е, но
И то ние не визираме само картофопроизводителите, а и тези фирми, които ти ги спомена, 4 ли са, 5 ли са, които са свързани с преработката. За добро или за лошо, до голяма степен сме известни с това и на нас не се искаше да видим. Аз знам, че е правилно нещо подобно, нали, опитваме така нататък. Да се опитаме да го направим професионално, ако се получи добре, да видим, ако трябва до година, сега че сказал културния календар, като го гласувахме, го гласувахте такъв, какъвто беше подготвен колегите. Ако ще трябва до година да пренасочим от някъде, ако не се получи добре, да не го правим. Неофициално имам така устно са ми обещали, че Министерството на земеделието ще се включат по някакъв начин с пари. Само доколко аз... Може да го направим по-скромен. Това не мисълта. Той излиза по-скъп от празника на само. Или да съждаваме на двата. Или по-скромен, или да го направим по-продължително във времето. Да кажем да не е за един ден, да е за 2-3 дни. Аз песка даже да погледнеш мисля участниците и как ама те то само като суми. Това погледни, тук има описание. Аз имам много описание, с това да го внеса. Има Не е това. Не мислите ли, че този ако се вчера се излъчва от телевизията? Не само видеоклипа си Би ли пиша. донесло това нещо като полза, защото надали Мога ли веднага да ви отговоря? Аз бях човек, където беше против джаз фестивала на доктор Емил Елиев. Каква полза донесе за Борова джаз фестивала, дето даваме по 100 000 лева? Веднага ви отговарям. Тук в случая коментираме картофопроизводителите и повечето от хората. Не, просто най-обикновен граждани, не селяни, дето ще влезне в кръчмата Широки дол до вечер, ми задават този въпрос. Защо за Широки дол за събора са 2500-3000 лева, а за празника само на картофа са 70 000 лева? Примерно, дето сега не гледат хората. Вие какво бихте им отговорили? Аз честно казвам, смятам, че... На човека, дето е седнал там да пие 2 ръки, става му криво, дето кметицата на едно село не знае как да плати, дето говорихме преди малко. Тук става въпроси за популяризиране въобще на картофа в Самоков и като производители пак да не се бърка. Мисля си, че е нужно, нали? Ама нужно е да го направим, аз не съм против да го направим. Не съм казал да не го правим. Отношение на бюджета дадено е много разбито, нали? И кои ще бъдат изпълнителите е написано, и кой ще бъде водещ, и кой с какво. Възможно е да поискаме нищо. Спрямо цени, които са сега, взели сме и за празника на града и така нататък, доста са приемливи като отделни сумишки, като сценарий сме го дали. Аз пак ви казвам, нямам още нищо черно на бяло, но те така бяха обещали от Министерството на туризма за джаз фестивала. Аз също особено мнение гледам да първо да видя една година сега аз като кмет този джаз фестивал. Второ, все пак точно този тип музика, съгласен съм, че ние даваме едни пари и трябва да гледаме добавената стойност за града. Това е основното. Мисля, че нещо подобно, ако го направим като хората, ако се включат от Министерството на земеделието и така стане интересно, според мен, това, което искаме да направим, ще стане интересно. Ако не се получи добре, до година да не го правим. Ако се получи добре, ще видим как ни е бюджета за до година. Ако парите за културния календар са същите, нещо ще попреместиме, така че да не увеличаваме това, което ни е първоначалния бюджет от тази година. Вече както решите. Въпросът е, че ние мислихме, ако не се лъжа за октомври, кога за септември, ако го отложим като първата сесия да го мислим, няма да може да го направим. Не, да не го отлагаме на нещо по-разумен бюджет. Това е моето предложение. Има и разбивката. Отлагаме. От разбивката. Подлагайте го на гласуване и това е по-ние. Чакайте, защото не продължим да говорим, трябва да се разискваме. То е равностойно на джаз фестивала, 70 лева. Само, че разликата е, че тук ние си го правим и ние си популяризираме града и правим нещо различно от това, което се е правило и това, което, както казах, има на бабека, има на сланината, има на виното, бирата и така нататък. Тоест всеки един регион си прави един такъв празник на това, което произвежда. Докато за джаз фестивала съфинансираме нещо поради някакви неразбори и преместено тук. Не, той също е различен тип мероприятие. Сега, пак ви казвам, ние в крайна сметка до голяма степен сме популярни и с това, нали, както тя каза, дали ще е на ракета, дали това там, дето го правят в Межера, дето
Това е брутално мероприятие и те така са тръгнали постепенно, като слизаш от Карлово, като се водеше. Ето и там е такива днешна Солина, не знам какво беше. То е с десетки хиляди души и сега за след 2 години евентуално може да си намериш места за настаняване. Естествено, че няма да има добавена стойност от първата година, но като се утвърди, то ще носи добавена стойност след това. То така и след вас фестивала. Ето тук, като вишкарате на НАП, може да се изиска, като се вземат касовите апарати на всички заведения, може да се види каква е равносметка. Всичко има преимущества. В принцип, аз много далеч не се точно. Мисля, че за празника на черешка организира специални екскурзии, нали, с туристическите агенции за един ден за посещение или два там, нали, на тези събори, така и мероприятия, които се организират отделните общини. Освен това, ако има приемственост, следващия път може да се направи за повече дни. Но не говоря за един ден. Аз предлагам да направите някаква равносметка на бюджета и да го направим за повече дни. Участниците са много. Но сега има празник на града. И празника на града. Даже аз това питах кога септември. Казваме пари за черквата, слагаме 70 хиляди за един ден. Дайте да го мислиме разумно. Правиме го. В всеки случай, ако има някакъв 10 дни или някой стържен какъв, наистина е ясно, че все едно нищо не сме направили. Мисъл, казвам, има разбивка, както прецените. На нас не се струва нормално да стъпим на това и да го популяризираме като ежегодна дестинация. Вече е минало от поливането на картофите и така нататък, ако щете и самите хора, които се занимават с това производство. Парите от резерва ли го сигурате? Да. За да може икономиите, които са в културния календар, да се насочат към празника на града. Тъй като няма гаранции какви дарения се получат, а пък идеята е празника на града да е обезпечен, да няма проблеми. В съботата на празника ще има виж чаш гост на... Ще променим само, че на Белова черква няма да е в неделя, ще бъде в събота, за да може да бъде на пътще. И да останат те в преходен остатък, след година ще почнат да не вземат. Но винаги има и за и против, затова се стига до гласуване и се взима решение. Това е начин. Все пак на сесията сме повече колеги, нека си кажем. Дайте го код, Питайте се да правите колко може повече икономия. Ние сега сме може да разходите повече във време. разискваме. Що заради това толкова е разграфено, нали, нещо? То е много разграфено, нали, това е проблем, ето ние отказваме 10 хиляди лева на черква. Не е възможно, нали, да се направи някаква корекция и да се огледат нещата, иначе за черквата, доколкото разбрах, също не е отказано, просто да се види, нали, има ли възможност, ако дойде друга черква, която да поиска, да й бъде отпуснато и на нея. Направи господин кмета едно предложение. Администрацията да изготви една справка през последните години на кои храмове на територията на общината, под каква форма Само са с материали. помагано и да се види да не се дублира през всеки година или през година. Все пак да видим, дали имаме такава справка. Ние ще направим, господин Зашкев, въпросът е, че някои са в по-лошо състояние, някои в не знам доколко това също има значение, но ще подготвим такава справка за 5 или за колко години кажете. Защото спорват, че всички църкви ще ви да поискат, всички храмове в Бутов и е прав. Почти така. Да, че даде ли се една черква. Както дадох предържания материал на Доспей и на Алино, какво се случва също? Добре, това нещо го разбрахме. Гласуваме входяща докладна записка от госпожа Равазова. Всичките 5 точки ги подлагаме на гласуване. Включително и празника на картоф. Аз съм съгласна да бъда. За.
20 юли е тази от днес сутринта от госпожа Гавазова, а другата, това е само КСС към предишно. Не, прав е Шон Бутов и това за От днес поредна Защото комисия. миналия път, ако си спомняте, точно това коментирахме. Дори на сесия. Ремонта закъсня вчера и доклада за картофа, за това е по-късно общата докладна.